Я да видя този хотел, да си наема няколко. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Искам да си наема една стая за 1 месец. Добре. Чакайте да ви дам тук. Това са ни такива нещо като за попълване. Добре. Готово. И така сега трябва да ги... Сега трябва да изберете къдете коя стая искате. Искате да е с колко легла, така нататък. На кой етаж? Ами да е на вторият етаж. Добре. Сега ще ви дам ключа за стаята, само да го намеря. Така, ето го. Така, моля елате с мене. Добре. Това са стълбите, малко са хилапави, ама тук има стол, ако искате. Първият ден е безплатно, вторият ден е по 2 лева. Добре. И ето това е вторият етаж. Кажете ми коя стая искате. Добре. Ето тази. Добре. Ето ви ключовете за стаята. Знаете, имате по няколко, защото... Просто защото няма да ви дадем малко. Добре. И сега ще ви сложа такива врати, защото понякога има едни пияници, къде идват тук през нощта и чупат врати. Добре. Много е хубаво. Така. Връщам се пак към самотния живот. А мога ли да я преподредя малко? Ами да, сега после да я върнете както си беше. Добре. Така. Скучно ми е. Госпожо, отивам да се разходя. Добре. О, колко се изморих от тази разходка. Така сега нещичко. Отивам да си полегна, защото ми е малко лошо. Кога ще става сутрин? Магат, виж как спи. Оля. Що всички имат червени неща? А то кой е Бъни? Не. Он е леглавия, кой беше да го кръста някак си? Какъв хубав ден е днес. Мисля да изляза. Проклета врата. Ау, ама че тъпа врата. Разгеле. Сега да се поразходи. Тия бих нощи. Сега ще ида да открита една врата и да взема едни неща оттам. Тук е стаята на Оная, не ми идеме, много съм пиян.
Има ключ, ама ще разкърта вратата. Охо. Хубави работи има тук, бе. Някой май идва. Има обирджия! Има обирджия, махай са! Какво става? Какво става? Помощ, това ме обира! Какво става? Какво става? Разбил ми вратата! Ей, Джеф, стига си идва от тука. То не се ли каза луд човек? Май тези врати не са добра работа. Що не ми даде ракия она ден, ма? Що не ми даде ракия, бе? Ще пребия, бе, ще пребия. Тук никой не мъще. Ай, махай се, пиян човек. Си ти, бе! Ще ти отмъста някой ден. И ти, дето не ми даде ракия, и ти, дето си стая смотана стая. Но, искаш ли? Е, сега ще фана да те претрепа. Айде! Брум, брум, брум. Да по ограда. Ай, ти! Да пауза. Да чуш, бе? Да! Айде! Ах ти! Убита! Ти ли, бе? Едно такова. Ах ти! Ах ти! Къде си, за Бога? Ти с мен ли си да закачаш? Ха-ха! Чакай да се разходя из града малко, че ми омръзна да стоя тук и без това сега съм в почивка. Ей, какво става там? Ченги! Какво става тук? Мене ме убита миналата седмица 3 пъти! Не искам бях да топло! Какво? Вие познавате ли този? Да, този е престъпникът, който разби вратата в стата ми. Сега ще го гона. Ела ми тука! Си направя на работещ. Сега ще трепа. Не, по лице! Не искам пак на топло, не искам пак на топло. Идваш с мен. Лица не искам. Искаш. Така се случва, като ходиш, като се напиваш и пиеш само ракия. Връщай се веднага тука. Отиваш на топло. Айде, айде на топло. Добре, къде? Айде, върви. Върви. Какво да върва, бе? Ето натам. Но къде, бе? Ето тука. Аз просто съм, да си тук по лице. Ах ти, пали се връщаш. Остави ме, намира, бе. Няма. Откъртих една врата и откраднаха ми работи от един чест. Да, това се наказва с няколко години. Чакай. Алелуя! Поне отиде във водата. И къде взене ще го чакам тук. Случва в града. Излез от човек. Има ченгета. От миналата седмица, така не. Убил човек. И така хора, това беше. Да, надявам се, че ви да ви е харесало, ако е така, бъдете един лайк. И не забравяйте да се абонирате. Да, това беше, тук с мен беше... Кажи си името. Herobrine Girl. Да, аз съм Current Master of Time и това беше от нас. Чао! Чао!